Здравейте от GT Computers. Тук може да видите нашия колега, но всъщност не правим видеото за него, а правим видеото за да ви кажем, че най-накрая пристигнаха, от няколко дни почнаха да пристигат най-търсените продукти в света. Златото, 5080 и 5090 видеокарти. За съжаление, пристигнаха по-скъпи модели, няма все още от най-евтините марки, но все пак добрата новина е, че вече има налични и могат да се взимат. Съответно, пристигнаха ни Asus, най-високия клас ROG Astral, 5080 изключителен перформанс, с 4 вентилатора, има заден вентилатор на видеокартата, изключително добро охлаждане. Пристигнаха и Gigabyte, като Gigabyte са с близо 20% по-евтини от ROG Astral. Пак изключително добра видеокарта, като на фона на че няма никъде е повече от прекрасно, и шедьовъра 5090, който е несравним с нищо, което до сега е правено. В смисъл, това наистина е една карта, която има огромен перформанс и може да се използва както за гейминг до някакви безкрайни нива, така и за много тежка работа. По нищо не отстъпва на най-големите работни видеокарти, които познаваме. Имаше и няколко 90-70, но вече минаха и ги отнесаха всичките. Оказа се, че AMD пуснаха продукт, който перформанса му също е фантастичен и никой не е очаквал, че чак такъв голям интерес ще има, и съответно и от тях няма нищо. Това е от нас за сега. Да знаете, вече можете да поръчвате. За всички, които са поръчали от по-евтините видеокарти, надяваме се скоро да пристигнат.